Уханието от това нещо е на припадък, на припадък. Ако ти кажа, че можеш да ядеш по 2 порции на ден от тази кремова паста Алфредо и да отслабваш. Да, ама само ако я направиш по този начин. Телешко филенце. Сол, черен пер и малко зехтин. Ще използваме италианска яйчена паста с черен трюфел на Тартюфо Джими. Всички премиум продукти на Тартюфи може да ги разгледате в сайта tartufi.bg. Много малко масалце търсам. Пящо мляко. Протеиново крема сирене. Слагаме пилето вътре. Малко трюфел с пармиджано реджано. Много малко, че сме на режим все пак. Това за максимум 50 калории. Мога да ви кажа, че пармезан с трюфел направо ви прави убийствени. А в двете ми книги може да намерите над 180 брутално вкусни рецепти, а за книгите съм оставил наистина най-брутални. Също така може да си вземете златните правила за отслабване, като с тях получавате подарък